Според всички нас, ти си Man of the Match, най-добрия играч в този двубой. Честито, благодарение на тебе, така спаси и Дуспа и доста положение. Отбора на Славия спечели поредния двубой. Искам да ти пожелая успех в живота и в футбола. Здравей, представи се на нашите зрители. Аз се казвам Иван Михайлов Маринов, на 9 години и този клуб ми е най-любим. Как видя днес победата над ЦСКА? Как видя представянето на своя отбор? Доволен ли си? Добре, да, много. И се радвам, че бихме. Как оценяваш представянето на отбора? На 100%. Ти се представи много добре, хвана Дуспа. Какво си помисли преди футболист на ЦСКА да я изпълни? Мислех, че ще бие в другия, но се случи, че я хванах. Казваш, че Славия ти е любим отбор, а мъжки отбор на Славия харесва ли ти? Не много. Как виждаш представянето ми през този сезон? Добре. А имаш ли си друг любим отбор от България? Не. Нямаш. А от другите извън България? Байер Мюнхен и Барселона. Байер Мюнхен и Барселона. Добре, как видя представянето им вчера в Шампионската лига? Гледа ли ги? Да, зле. Зле, не ти харесаха? Да. Добре, а кой смяташ, че ще спечели Шампионската лига? Байер Мюнхен. Байер Мюнхен. Супер. Тук какво смяташ, че ще се получи в вашия шампионат сред малките? Ще спечелите ли титлата? Да. Хубаво. Пожелаваме ви успех тогава в шампионата. Разбира се и Байер Мюнхен дано сбъдне твоите пожелания и да грабне трофея от Шампионска лига.